Сега друго се сетих като спряхме с томаната, пък в едно друго видео, ако го следите канала, му гледате видеята, той скоро си купи нов мотор Honda Africa Twin, голям хубав, но каза, че умишлено не е искал да си вземе децетето Double Clutch Transmission, демек автомата, какъвто е този, който кара в момента, защото нямало е тази ръчка тук, съединителчето. Да, ама освен тази ръчка тук, нема и тази ръчка е там долу на кръченцето. И караш автомат. А по-хубаво от кола автомат, единственото по-хубаво от кола автомат е мотор автомат. Само даваш гъзчица и той си върви. Сам си сменя скоростите. Естествено, че има и ръчен режим. Освен автоматичния, може и вие ръчно да ги сменяте. Ето тук с тия копченца. Нагоре, надолу. Тук от едно друго копченце, вече съм забрал и кое беше, даже се сменя на меню, защото почти не го ползвам. Но сега никога не съм го ползвал по време на каране, де. Можеш да ограничаваш до коя скорост искаш, да превключва. Другото, което е хубаво, че примерно какво беше? Ето. Вие пак, дори като е на автомат, пак мога да си го сваляте предавката. Ето, втора, като искаш да ускориш. Трета, четвърта, не бързаме. Да. А тук това копчеце, като го натиснете, оп, и сега вече му казвате вие. Ето сега ще държи четвърта до обороти, няма да превключи. Оп, пак сме на директна. Да, той каза и друго, той възнамерява да кара мотора офроуд. Не съм фен на офроуда. Никога. Не обичам въобще черно. Няма ли асфалтец или поне да е насип, забрави, брат. Не знам как е на офроуда, там може би със съединител да е по-удобно. Защото имаш, може би, по-добър контрол над машината. Но за асфалт, за градско дори, автомат е перфектен. Спираш на светофара или където и да било, мотора си спира, държи си първа предавка, не търсиш неутрална, не държиш на съединител да ти изтръпнат пръстите. Има и спортен режим, става доста по-агресивен. Сега кикдауна. Как върна веднага една предавка? Пак кикдауна. Доста агресивен става на спортния режим. За неговите 54 коня не мога да бъде агресивен както са други мотори, но зато турист смятам, че е доста добре. Хорнетчето е доста по-агресивно, нищо че е 600 кубика, т.е. 750, ама Хорнета е 97-8 коня. Може би с 20 на килограма е по-лек от тоя. Той е по спецификация го да 235 кг заради автоматичните скорости. Когато е с нормални скорости е по-лек. Кикдаунчето. И то даже не е на спорт. Ако го сложа на спорт, вече ще да върне трета.
За катерене и за завои на мен е много удобен. Ето има някъде завойчета много ми е удобен. Включвам го спортния режим и само навиваш масурчето и автоматчето само се сменя скоростите. И въпреки че е автомат, на спускане държи моторна спирачка, което също за мен е много хубаво нещо. Няма да търсиш предавки, нямаш нужда от квикшифтъри, от блипари, от млипари. Оп, сега на къде сме? Надесно. Купът си. Не иска да обвинявам никой, всеки си знае, всеки си... че ние стигнахме, бе. Его манастир. Всеки си знае, купиш си мотор с ръча с нормални скорости и почваш шифтъри, блипари, не знам си какво. И ти се едно караш автомат. Само единствено, че ги сменяш с кръка. Ти като не ползваш седител да ги редиш нагоре и надолу, ти си караш автомат. То седител го ползваш единствено за тръгване и за спиране. Аз в случая даже и за това не ползвам седител. Я да видим сега. Гледката към София. О, там нагоре като гледам къде я дадат една пейка, ако няма асфалт, просто ме загубиха. Въртим обратен и... Това е. Балшанския манастир. Ето това тук е село Балша. Свети Теодор Стратилат. Ето, как си сваля самичка, втора, той си знае. Втора, трета. Има си таблица в книжката при каква скорост му и какви обороти, ако е на нормалния режим или на спортния. Какво е това катерене там? Я на спорт. Мотора сам си превключва. Това е, че като е на спорт, сменя на други обороти. По-агресивен е, докато като е на нормалния, винаги се стреми, дори при по-ниска скорост се стреми да стигне 6-та. На по-ниски обороти превключва предавките. Ето. Полите на Стара планина. Много повече ми хареса от Витоша. Витоша, особено тук северната страна от към София, е ужас. Но има хора, които си им хареса и си живеят там. Не съм взел дрона, няма да дигам дрон. Аз спряме тук на паркинга пред манастира Кучо. Да, малко е някакво странно такова, иначе да. Може би гледката към София е много добра. Така. И ето пак за децето. Спираш, хоп, копченцето и си на неутрална. Няма да търсиш, няма да се мъчиш.
Ето, спираш на място, мотора си държи първа 0 км и си стои. Много удобно и за баир, защото там няма да играеш с съединителя, ако трябва да качваш. Той си държи, само леко му подаваш гъщица и си тръгва. 4-1 среден разход. Много съм го защото се прибирахме с жена ми от Благоевград по магистралата, затова даде 4-1 среден разход. На магистралата дига разхода, защото трябва да го карам с ограничението 140. И като сме двама човека, нормално е да дава 4-1 среден разход. Като го карам извън градско с ограничението 90 и двама човека да съм го свалял на 3,3 среден разход. Нормално дава 37. Има една чертичка бензинче. Сега като видях тия деца тук и се сетих кой е единствения минус на този мотор за мен е лично. Като изключиме, че гледам, че новия модел от 2025 година, който е излязъл е с два диска от предната спирачка, със сигурност спира сигурно доста по-добре от този. Иначе не спира, ама в сравнение с хоренето, двата диска отпред не спира чак толкова добре. Спира, ама единственото, което е гадно и като ме видят децата и ми се кефат и ми правят да навивам масурката, Голяновци. Голяновци и след това е Драговищица. Преизчисли някакъв маршрут. Видя ли бе, Waze? Показах ли ти, че има и друг път? Да не сега ме върти отгоре и да ме върне пак обратно. Че много взех да прескачам от тема в тема. Единственото гадно на това, че няма съединител е, че не мога да направиш кеф на децата. Да му направиш реф матч, да го изфорсираш, да се кефат, като влезеш в тунел, да удариш прекъсвача. Това е гадното на този мотор. Свалих и средния разход, вече сме на 4. На магистралата много дига разходи, защото на магистралата трябва да поддържам скорост. Не да си караш с 90, трябва да караш с 140. Нещо е сгазено тук на пътя. Тук ще има катерене. Я да включим спорче. Така. За това говориме. На обикновения режим на нормалния вече ще е приключил на 6-та. Царичина. Тук вече ми е много чукаресто, иначе може да се разходим. Така, километра, оборотомера от червеното. Не мога да му дам много газ, защото асфалтът е студен, въпреки че аз съм го покарах, вече гумите трябва да се позатоплили. Със сигурност температурата вече е над 10 градуса, защото не усещам студ на пръстите. Като тръгнахме ми беше студено на пръстите. Трябва да си купа гардове. Да си поръчам от Темо. Тук вече не е толкова катерен, ще си го включим на нормалния режим.
Много е удобно спорта, за изпреварване също. В смисъл за по-бързо изпреварване. Сега ако караш на магистралата и имаш път и трябва да изпревариш някой, си изпреварваш и така, но ако си не така между градски път Волентов и искаш някъде да изпревариш някой по-бързо и да се прибереш, спорта, кикдауна, сваля 3 зъба надолу, газ, изпреварваш, прибираш се и си караш. Да, то така става и при другите мотори, ще кажа при нормалните мотори, не че той е ненормален. И при другите мотори е така, само че трябва да превключиш, защото на мотора, който не е карал, сигурно не знае, но това не е като на колата, от 6-та върнеш 3-та, а тук от 6-та, за да върнеш 3-та, трябва да тиснеш 3 пъти лошчето. Ето, сливница. Това долу е Петърч. Ако не сте си купували зеле от Петърч, то е побратимо село на Брюксел. Но ние предлагат брюкселско зеле, тия предлагат Петърч. Зеле от Петърч. Сега сме в село Богювци. Взе Светка резервата. Ще минаме през Сливница. Ако минем през Сливница, после трябва да се лънгъркам по... Трябва да се лънгъркам по гадния път. Леко сега тук е чина дечица.